Защо загубихме от Норвегия тази вечер в един ключов двубой в тези квалификации? Виж са, не знам как ти отговоря. Аз мисля, че психически много ни повлия първия мач в София. И мисля, че бяхме стъписани както първия мач, така и втория ни се отрази и днеска. Определено днес се представихме по-добре, отколкото мача с Хърватия, но пак не създадохме много интересни голови и положения. На моменти допускахме познатите грешки. Защо? Така, аз пак ви казвам, казах и на вашите колеги преди малко, че това не е нашето лице, това не е лицето на България, защото не представляваме себе си, се представляваме България, което е чест за нас, но пак ви казвам, че според мен най-ново ни повлия загубата от Хърватия. И както там, така и тук бяхме оплашени, излезнахме малко стъписани. Получавахме голове от нищото. Стояхме неравностойно на норвежците и от някъде вкарваха голте. Защо се случва така? Губим концентрация ли на моменти? Или? Не, ще ви кажа същите думи, които ви казах София след мача. Пак отбора на Норвегия си имаше две положения, вкара две. Ние какво да ви кажа? Изпускаме, правиме грешки. В смисъл, нормално е. И най-големите футболисти правят грешки. Но нас не се случва за втори мач подред и еднакви грешки. И най-лошото е, че точно тези грешки накрая, когато се правят сметките, може отново да се окажат решителни. Така е, да. Прави сте, но няма какво да ви отговоря на този въпрос. Всички виждаме за какво става въпрос. Какви са шансовете в този момент на националния отбор? Георги Миланов каза да не бързат да се радват в Норвегия. Така е, аз пак в смисъл ще кажа и неговите думи, да не бързат да се радват. Групата е дълга, много мачове имаме. Ще ви кажа, че нивата е много дълга. Как се чувстваш в Селтик? Идеално. Както ви казах и в София, че съм идеално, няма проблем за мен. Започваш ли да намираш отново най-доброто си лице? Ми още не, дълго време не съм играл, но скоро време ще дойде това. Добре, благодаря ти.